Клуб Eco Friends ви представя проектът на Венелина Алексиева от 7 клас. Как да обелим яйце без да го докосваме? Сега ще направим такъв опит. Необходимите материали са ни оцет, буркан и яйце. Първо ще поставим яйцето в буркана и след това ще го покрием с оцет. Трябва цялото да е покрито, за да стане опит. Вече почти го напълних буркана. Остава още малко и ще го покрия с оцет. И сега ще трябва само да изчакаме. Вече яйцето започва да се покрива с мехурчета. И постепенно би трябвало черупката да му се разруши. И сега ще трябва да изчакаме. Ще трябва яйцето малко да престои, защото не може веднага черупката да се разруши. И може би известно време ще стои така. Вече минаха сигурно около 5 минути и вече се вижда, че яйцето започва вече да се люпи. Но за сега само малко се черупката разрушила и за сега само е покрита с мехурчета. Ще трябва сигурно да стои цял ден там, затова ще го оставим да престои. Яйцето вече престоя около 24 часа и както се вижда, вече черупката му е разрушена и е без черупка. А защо се получава така? Какво точно се случва? Изводът е, че това е проста химична реакция. Веществото, от което е изградена черупката, калциев карбонат, влиза в взаимодействие с киселината от оцета и се отделя газ въглероден диоксид. Оцетната киселина реагира с черупката, а калциевът карбонат се разтваря, когато влезе в контакт с киселината. Яйцето остава цяло, защото оцетът не може да разбие защитната му мембрана и накрая се получава едно голо гумено яйце без черупка. И това е опитът.